това ще е страшен плюс. За мен лично, за Реал Мадрид в тези мачове с Барселона. Иване, два въпроса към теб от чата. Защо непрекъснато си се оплаквал, не знам, така казват от съдиите в мачовете с Реал? Питат мачовете хората... с или на Реал? Може на Барселона с Реал. Да. И още нещо, според теб не е ли реален резултат от снощи? Като моето допълнение да си кажеш мнението за мача в сряда. Защо се оплаквам непрекъснато от съдиите? Не знам, явно някъде си се оплаквал. Имам моите съображения. Според мен Реал Мадрид за поредна година е добутван по някакъв начин до края на сезона с опции да спечели нещо. Видяхме обаче, че снощи ги дострашава да опитат да си го вземат. Да, извинявай, и още едно допълнение. Тук пак те питат, трябваше ли Реал да играе както, мисля, че ние говорихме на тази тема, както есента по този начин и да загуби. Аз не знам защо се е насъдило това мнение, че Реал Мадрид едва ли не се излезе на Камп Ноу да се надиграват. Това, че Юзил беше на терена, не значи нищо. Те отново бяха излезли за да заложат на сигурност защита и евентуално да направят нещо в атака. Просто ние имахме шанс тогава, че отбелязахме първите си две положения де-факто, което на практика съсипа тактиката на Моуриньо. И какъв беше втория въпрос след защо се оплаквам от съдиите? Дали резултата от снощи е... Дали е реален? Абсолютно реален. Мисля, че Барселона надигра Реал Мадрид. Но с оглед пък на положенията, да кажем, че равенството е приемливо. В края на краищата за Барселона беше полезно дори да запази преднината пред Реал Мадрид. Те можеха само да спечелят от този матч, но за не знам кой път ще го кажа вече, дострашаха. Уважаеми зрители, след малко ще видим едно много интересно видео. Аз да ви припомня, че може да се включите по всяко време, както и в нашия чат, по всяко време да участвате в предаването, така и под ефирния ни телефон 980 50 62. А сега нека да видим едно видео за двама от футболистите, без които нито един отбор не може. Вижте какво дискутират и какво очакват от тези епични сблъсъци вратарите на Реал и Барселона. За мен това са двата отбора, които в настоящия момент са най-силните в света. Именно за това е нормално да сме тук и да се борим. Няма как да не се срещнем и в такова важно състезание като Шампионската лига. Целият свят иска точно такъв сблъсък. Всички журналисти също го искаха. Такова нещо не се е случвало от много време. Ето дойде и този момент. От много време не сме състезавали на всички фронтове. Сега си изправяме помежду си. Това е футболът, в него има случайности. Сега ни предстои да видим кой ще издържи най-вече психически. Като барселонец и куле до гроб, без съмнение винаги съм много мобилизиран срещу Мадрид. За Барселона винаги е печеливш ден. Късметът съпровожда победите им. Помните какво стана с Челси? Ако Виктор не беше достатъчно съсредоточен или Иниеста не беше отбелязал в последния възможен миг, всичко щеше да е различно. Късметът обаче винаги е бил част от футбола на Барселона. Той спохожда Барса, защото тимът наистина играе добър футбол. За мен Барселона винаги е най-добрият отбор в света. Сега мисля, че сме един тим, който се откроява в световния футбол и е много важна част от играта. Най-вече заради ценностите, които препредава Барса не само на терена. Това, което няма как да отречем, е, че се изправяме в един дуел, който ще се състои през целия месец април. Излизаме на всички фронтове в директен спор. Ние искаме да постигнем всички наши цели, да намалим разликата в примера, да спечелим купата на краля. Да, Мадрид винаги е бил силен отбор. Историята знае, че Мадрид никога не се предава и винаги се бори за всяка купа. Ние сме отбор, който стои много добре физически и психически. Футболистите взаимно си помагат на терена, мислят за общата цел. Двата отбора сме много силни като колективи.
Винаги си мисля, за добро или зло, че сме клуб много голям, много величествен и нищо отрицателно не излиза от моят отбор. Yo creo que no destacaría nada negativo de mi equipo. Наистина страхотни футболисти. Беше интересно да чуем техното мнение. Без тях и двата отбора няма да са същите, поне според мен. Вашето мнение за това, което чухте? Лично моето мнение е, че не знам дали са топ вратарите на света и двамата, но със сигурност и двата отбора няма да са с това, което са, ако тези двама човека не са в рамката. За Икер нямам какво да кажа. Това е човек, който е световен, европейски шампион с Реал Мадрид. Просто това момче постигна толкова много, че за в бъдеще не знам скоро кой вратар ще може да го направи. Виктор Валдес, лично аз си признавам, че има страшна антипатия към това момче, но антипатията е към личността му, защото на него много му пречи този комплекс, че се е родил сега, ако мога така да се изразя. И той не може да се наложи в националния отбор. Моето уважение, той наистина ги има качествата. Той може да застане на националния отбор на вратата, но просто няма как да измести Икер Касияс. Да не говорим, че имаше етап, в който беше след Рейна дори. Така че може би да стои и да чака. Това е моето мнение. Преди Иван да отговори, един въпрос към теб. Защо феновете на Реал Мадрид коментират повече това, когато Барса губи и се занимавате с Барселона, общо взето една тема, която имаме и в България, не се занимавате с проблемите на собствения си клуб. Не знам, така поне разбрах, че формулирам въпрос. Нямам наблюдения такива, смисъл аз контактувам с страшно много фенове на Реал Мадрид, имам приятели около себе си, смея да твърда, че най-милото ми е да си коментирам за моя отбор и това, което ме вълнува специално е как се развива моят отбор. Това Барселона, каквото прави, не ме интересува. Поглеждам, даже си признавам, че тая година дори съм гледал доста малко техни мачове, защото се случи на 2-3 пъти видях, Иван се опита да каже за подпиране на Реал Мадрид, аз видях много грозни сцени с подпиране на Барселона. Стана ми неприятно и си прецених, че повече няма да гледам техни мачове. Така че аз не коментирам Барселона. Паднали, били, да, първия кръг както стартира, всички се забавлявахме, Херкулес да ги ошляпа на сред Nou Camp. Няма как да не се забавляваш и оттам нататък мисля, че това са само някакви фенски такива весели историйки. Аз лично не обръщам внимание на Барселона, да са живи и здрави. Реал Мадрид трябва да има някакъв опонент там. В Испания се налага... Извинявай, още един въпрос от чата към Иван. Защо е много трудно да признае, когато Барселона не играе добре или е била наравно с противник? А постоянно във форума на Барселона говори за съдийските балти. Сега ще допълни. Да, моят въпрос беше подобен. В Испания се налага мнение, че през този сезон Барселона много силно се подпира от съдиите. Георги, какво е твоето мнение, Иване? Не, нека първо Иван Нека, че той има да... Това е смехотворно. Реално ли е класирането в Испания до момента? Отразява ли силите? Вижте сега, един отбор не може да печели матч след матч единствено въз основа на съдийска подкрепа. Това е ясно. Когато казвам, примерно, че подпират Реал Мадрид, по никакъв начин не твърда, че успехите им се дължат само на това. Както и не би следвало също да важи за Барселона. Не знам по каква причина, всъщност знам по каква причина. На много хора им тежи, че Барселона успя с един изцяло изграден с много труд, в продължение на много години отбор, да постига невероятни успехи. Както знаете, всички централни медии в Испания са по някакъв начин свързани с Реал Мадрид. Прословутата теория за съдийския заговор в полза на Барселона, чийто автор е главният редактор на АС Алфредо Реланио, подкрепен от прекрасния журналист Томасо Рансеро. Също така невероятните изблици на борба за справедливост на бившия вече главен редактор на Марка, Едуардо Инда.
Насажда се едно мнение, че Барселона е съдийски отбор, но всъщност е достатъчно просто да се погледнат статистиките. Барселона е отбора, който стъпва най-често в наказателното поле на противниците си. И в същия момент е отбора, който е получил най-малко доспи в своя полза. Така че абсолютно безпочвени твърдения са. Това, че Барселона е подпирана по някакъв начин. Да, би могло да се каже, че някакви отделни срещи е имало съдийски грешки, в които са облагодетелствали Барселона, но да се твърди, че има някаква тенденция и да се твърди, че по-скоро съдийски подпирания водят до успехите, а не работата на Пеп Гвардиола и на щаба му, това е несериозно. Георги, твоето мнение по въпроса? Аз тук ще репликирам, Иван. Никой не говори, че благодарение на съдиите Барселона е това. Просто има моменти, в които съдиите помагат в дадена ситуация Барселона да вземат това, което уж по презумпция им се полага. Значи всички видяхме преди 2 кръга само една смехотворна дуспа, която се свири пак. Много се заговори и така нататък. Преди това видяхме едни изкарани жълти картони, които никой не обърна внимание. Специално се изкараха изкуствено, за да се играе срещу Реал Мадрид от дадени футболисти. Въобще не мисля сега да се впускам в разни имена и така нататък. Знаем всички как Европа наказа Реал Мадрид за тези жълти прословути картони. На Барселона никой не им обръща внимание, явно им е позволено. Един въпрос към двамата от форума. Бихте ли дали по 1000 евро за билет? Да. За Ел Класико? Не се конкретизира. Щом става въпрос за матч на Барселона, да, дори и повече. Не бих дал, защото бих си го уредил по-евтино. Към Жоро имаше един въпрос. Не мислиш ли, че Жозе Мауриньо използва футболистите си година-две, изтисква ги до край и напуска, отива на ново място, а след себе си остава разбит кораб. Пробит точно. Дават читателите, нашите зрители, пример с Челси и Интер. Аз не мисля, че е точно така, но наистина срив в представянето и на двата отбора очевидно. Значи адмирации за този въпрос на човека, който го е задал. Много хубав въпрос. На неговото мнение съм до някаква степен, с уговорката, че тук обаче има млади футболисти, които тепърва се развиват и благодарение на Мауриньо аз очаквам те да станат топ футболисти в света. Реално те станат ли, утре аз да съм им треньор, ще покажа това, което могат. Интересно, Иван каза нещо в началото, че ще се търси евентуалния заместник на Гвардиола от къщата на Барселона. А като че ли, или простете ми, ако не съм запознат с детайли, такъв човек от Реал като че ли на този етап не се появява. Аз може би не знам за такъв човек и лично аз на времето бях страшно учуден, че беше така, по мое мнение, прогонен Дел Боске. Човек, който направи един велик Реал. Значи това е много, много тежка тема за феновете на Реал Мадрид и е много болезнена, тъй като за мен лично, да си призная честно, ние не знаем точно какво се е случило. Да, освободиха го след много добър сезон и така нататък, но този човек си тръгна без много да се знае какво се е случило и така нататък. Реално политиката на Реал Мадрид е да се взимат много добри треньори, които могат много бързо да доставят това, от което имат нужда, респективно купи. Може би самия Перес трябва да отговори на такъв въпрос. Все още в кухнята няма такъв треньор, който да се каже да, той ще стане. Публична тайна е, между другото, в Мадрид е, че се набелязан е Мичел за такова нещо за в бъдеще. Няколко интервюта чета на легенди на Реал Мадрид, които казват, че да, той може би ще успее, но всъщност аз лично си признавам, с един Хетафе, преди това успя да загроби един доста талантлив отбор на Кастия, който вървеше много добре. Мичел го хвана и не можа да ги развие тези момчета. В момента, между другото, без него вървят страшно добре. Така че
може би въпрос на време наистина от кухнята на Мадрид да излезе качествен треньор. Сашо, твоето мнение?